Здравейте, слънчеви души! С вас е Кейт, Екатерина Атанасова Тимелкова Тайровски. Аз съм на 41 години, от Варна, майка на 3 деца. И не предлагам никакви услуги. Споделям моя опит, как аз се пробудих. Искам да ви покажа, че е възможно, независимо, че като майка на 3 деца почти нямаш свободно време за себе си. Почти, пак казвам, аз се намирам на територията на Швейцария. На 20 години дойдох тук. Тук създадох семейство. И да, който има деца, знае, че долу-горе твоето време принадлежи на тях. Поне за мен е така. Аз съм малко максималист, така да го кажа. Насладих се на моминството си и си позволих да се насладя и на майчинството ми. И винаги, когато правя нещо, аз давам повече от 100% от себе си. 2018 година се изместихме в едно планинско селце в Швейцария, кантон Берн. Отидохме на другия край на Швейцария. Там някак започна моето пътешествие. Започнах да медитирам, започнахме да обикаляме езера и планини с децата на конче. Много хубав момент. Разбрах защо ме е завел пътя ми там, за да си сверя часовника какво точно носят парите. Попаднах на ситуации, в които жени нямаха право дори на собствено мислене, защото мъжете им, как да кажа, бяха марионетки в ръцете на мъжете си. Това нещо ми отвори очите да се боря аз да искам